Самия матч също сам по себе си беше изнервящ. Аз бях пред 10 нервни кризи. Моля те! Увеселително влакче през цялото време. Това, което се случи, е едно удължаване на една неизбежна агония. Което го казвам с известна доза тъга, защото аз го гледах, той през цялото време, той изглеждаше все едно, той беше готов или да почне да реве, или бързо да бяга към тунела. На истинските мъже плачат и не ги е срам от това. Сега ще ме накараш тук се разплача, за да покажа, че съм истински мъж. Имат различни причини да не дойдат на матча. Може да е факта, че все пак вие станахте шампиони и не искаме да ви гледаме щастливите личица и да ви слушаме скандиранията. Арсенал станаха шампиони, вече официално. Сега, между другото, феновете на Арсенал сайн го натириха на всички, които им се подиграваха с ботоджоп мимовете и така нататък. Емери просто може да се татуира трофея на Лига Европа на челото. Отвратително ще ми е. Направо се погносявам. Да не почне да те потиска се. Аз съм събрал доста материал. Той между другото много удобно. Аз ще толкова. Ако ним някой ще потиска, това ще съм аз. Става хора, аз съм Христо Тричков и днес ще си говорим за какво, Вики? За купата. За купата. Честито, между другото. Благодаря много. И честит рожден ден на патерица. Благодаря. Надявам се, че... Аз мислях ти подаря подарък, но... Панелка на Литекс. И заради това... И купата ще е наша. И купата ще е ваша. Искаш да сванем на бас. Да. Какъв да е този бас? Ами ако бия аз, така. Циска, бих се зарадвала, ако дойдеш къщи да ми изготвиш нещо. Палачинки, нещо. Да разходиш кучето, да изчистиш тоалетната на котката ми. Виж, че ще е много забавно за хората. Ще кажа да, само защото знам, че няма как да загубя. Ако обаче загубите, в следващия епизод, след финала, ще дойдеш тук с тениска на Литекс Ловеч. Да, не, но исках ти подаря подарък на 20, но те ти направиха по-добър подарък твоя отбор, така че... Ох, да. Защо ти давам аз? Въпреки, че беше... Колко мазен начин да... Нали? Получи се, нали? Няма да очакваш нещо. Не, аз никога не съм очаквала нищо от теб. Подаръка беше страхотен, наистина. И най-хубавото беше, че този матч беше първия матч, който гледах от 3 различни места. Разкажи ми, моля те, още. Значи... За този вълшебен твой ден и това невероятно преживяване. Първата част на полувремето, бяхме в сектор В. След това вървяхме по пистата и гледахме на пистата. Да, видях, аз се локализирах и по телевизията даваха за около 3 секунди и половина. Така че си издебната. Имам слава в телевизията, значи така. Да. 3 секундна. След пистата отидохме при Марти звук и светлина, горе в ложите в А-сектор. После пак седахме на пистата и беше такъв матч, който не седиш на едно място да гледаш, а просто обикаляхме и беше много яко. Жестоко. Аз искам само защото обясни за телевизията и така нататък. Значи, каква е студийната програма на Диема? В студиото бащата на Коко. Долу от пистата на стадиона бащата на Вики. Добре, че може да се върнат с млякото през 2007, че и него ще да го пъхнат някъде там. Ще да му направят живо включване от мазето. Просто нямам думи. Значи, Диема, ако се опитвате по някакъв начин да провокирате мене с това нещо, може да докарате всички роднини на всичките ми сценични, несценични партньори, аз пак ще ви бия по всичко. По всеки един показател. Да, продължи сега, моля. Направо не знам как да продължа след такова нещо. Не, абсурдно е. Защо? Виж колко е забавно. Да бяха ми викнали и майка му на Коко и твоята майка. Мама имаше работа. И да направите едно семейно предаване. Да, защо не? По принцип няма нищо лошо, ама защо? Сега... Според тебе няма нищо случайно, че бащата на Коко е там, а твоя баща е долу. И всички по някакъв начин са асоциирани с Христо Тричков. Тоест искаш да кажеш, че освен на мен и на Коко, ти намираш работа и над бащите ни. Не иска да го кажа точно това, но да. Въпросът е, че просто аз го усещам като някаква атака спрямо мене. И аз, когато се чувствам атакуван, удрям. Добре. Явно просто трябва да започнеш да ни оценяваш като хора, защото и на други места почват да ни оценяват. И родителите, и аз съм ме дали 3 секунди, разбрах по телевизията. То така се почва. Колко също коментираше, го бяха викали в Диемата. Имаше включване или какво беше там. Показа се и той в Диемата. И виж как лека по лека хората започват да ни оценяват и накрая да не стане така, че да останеш сам.
Ама айде, бе! Айде да... Забрави ли миналия път как рева тук, като си тръгнах с ексцесиите ти? Вики, без тебе съм нищо. Вики, моля те. Вики, моля те. Вики! Не! Да, защото тогава още не бях сигурен на 100% колко ще се връща, но сега вече знам. Така че, ако искаш още сега, стани и си тръгни, няма проблем. Ма ти така, като говориш за баща му, може да го обидиш и той да си... Може да си направи предаване с мен, примерно. И с нашите бащи, и с майките ни, да си водим семейно. И тогава ние ще каним хората от Диема. Викнете Гала на кафе, ще си направите невероятен епизод. Ако може с Криси Патрашкова, ще е топ. За това вече те признах. Тя е чорбар. Обожаваме, знам. Абонирайте се канала, защото също така, и харесайте това видео, защото също така ще си говорим и за титлата на Арсенал, като вече е официализирана. Бяха някакви много мрачни последи, няколко 48 часа, 72 часа. Отвратителни. Вила спечелиха Лига Европа, това също малко ще си поговорим. Ще си поговорим малко и за дербито, ако искаш. По принцип не изгарям от желание, ама... Защото то мина вече, не е актуално. Гледам да го забравя. Да. Чилика си тръгва от Дунав, един кръг преди края, след като ги вкара в първа лига, което е до някъде интересно. Сега да си говорим за вашето преживяване с Марти Монтаж на този велик матч. Скъсаха ми нервите. Нали? Направо беше много страшно. Такива емоции не бях изпитвала от доста време. От щастие, през нервна криза няколко пъти, до гола, втория, с който ги поведохме, пък след това го отмениха. Там стана зверско объркване, между другото. Гол! Гол остава! Всъщност не, гол не остава. Отсъдено нарушение. 6, може би дори 7 минути след попадението. То не е зачетено. Всички помислиха, че той сочи центъра и гола се приема. И в един момент целият стадион реве. Всички ставаме, 90-та минута, аз полудявам от кеф. И беше много смешно, защото както се радваха футболистите на ЦСКА, едновременно с това се радваха и футболистите на Локо Пловдив. И то беше една голяма радост. И никой не знае кой за какво се радва. И в същия момент, като си дигна ръката. По-натам си говорихме, съдията е допуснал грешка, защото първо трябва да си дигне ръката, че има фаул и след това да посочи. Не това, което стана, защото там тръгна объркването. И реално, ние като зрители не успяхме да видим цялата ситуация, защото имаше много емоции. И като видиш как всички се радват, и аз почнах да се радвам и в следващия момент даже слязохме, тръгнахме надолу да слизаме матча, нали, свършил всичко наред и в следващия момент се обръщаме към таблото 1-1. И айде нагоре пак. Това е много интересно, защото го каза, аз това не го бях записал в записките, но защото го забравих днес сутринта. Този абсолютен престъпник. Всеки и главния, и тези във Варбус всъщност основно. Това е престъпление, това да го гледаш. Те 4 или 5 минути го гледаха това нещо. То се вижда. Не мога да си изкривиш душата. Как можеш да отделиш 3 минути на това нещо? Той е с подобна блокада Цветан Соколов ще се гордее. Той с две ръце, това е прием от волейбола. Когато разпределителят ти е пусна диагонала и ти скачаш така с две ръце и забиваш в земята. Той с две ръце се извежда и те това го гледат 3 или 4 минути. Те се чудиха как да го дадат този гол. Аз никога не съм бил по-бесен от добре, съдийско решение. Факт е, че въпреки това пак си ги от бихме. съдийско бавене на взимане на решение, по-точно. Кофтито беше за самите хора на стадиона, че се създаде едно То за всички е кофти. погрешно впечатление за това какво се случва. Защото наистина ние на стадиона не можахме, поне аз лично не можах да видя ситуацията. Тя се разигра за секунди, че я блокира топката. Да. И аз си мисля, изведнъж като свири това нещо и ти викаш гол и се радваш и в същия момент отменен. И трябваше да си връщаме да гледаме защо го отменя. Аз заради цялото това време, което им отне на тези да вземат това решение, което трябва да го вземеш за около 2,5 секунди, аз си мислех, че, защото аз не го видях кристално ясно в реално време, аз си мислех, че е някаква супер тънка ситуация. Че нещо едва ли не трябва да разграфират, да викат някой математик в студио, да им начертае нещо. Аз даже се ядосвах какво толкова го мисля, то нямаше нищо, не е станало. И в един момент, като разбрах за какво става въпрос. Но както и да е. Чисто игрово, примерно, двата отбора. Как ти се сториха? На мен лично до голяма степен бяха равностойни.
И двата отбора заслужаваха да играят. Даже Локото направиха, за което ги поздравявам, направиха много хубави положения, докато на нас това ни куцаше под някаква форма. Просто с притежанието на топката в по-голямата част сякаш беше наше, обаче не се завършваха атаките. Изобщо не стигаха до... Те не стигаха до положение. Точно. Те от игране създаваха едно положение за 120 минути. Но, в крайна сметка, взеха матч, така че... Нали? Нашия любимец Лапалухов. Нещо Какво? да кажеш там? Ами, мили господи, неговата кариера в ЦСКА е просто потресаваща. Беше май месец миналата година, когато Берое му вкараха гол от центъра, а сега Хуан Пере отправи удар към вратата му, който и най-вероятно и баба му ще да спаси, ако е жива, да е жива и здрава жената. И той по някакъв комичен начин допусна тази топка да му мине през ръцете. Не, той не е Лапалухов, той е Кашкавалухов. Фьодор просто е абсолютно разочарование и това може много да те нарани. Ако си Левски или ЦСКА, особено когато се бориш за купа. Сега ще го издигаме в геройство Лапалухов, че за първи път, откакто получи трансфера си за над 600,000 евро, направи един за добър... първи път. Изреди ми три добри мача на Лапалухов, вратаря на ЦСКА, с екипа на ЦСКА. Моля. Не мога да ти ги кажа по... Ти не можеш да ги кажеш по смъртно, защото няма три. Не съм запомнила такива, които да се отличи, да блесне, но със сигурност и ти малко преекспонира нещата. Защото сега и последния матч, нали, с дербито, за което също ще си говорим, напълно нормално и се случва да има вратарска грешка. Вуцата също беше направил вратарска грешка. Не, тя неговата беше от друг характер. Да, ама пак е вратарска грешка, случва се. Ама аз не мога да защо го правиш това сравнение с Вуцата. Защото... Аз съм говорил нещо за Вуцата. Ами точно, че не си говорил. Те са на едно ниво вратари с Лапухов, само че Вуцата е една идея по-клъч. Само, че единия го нареждаш, а другия не. Защото Вуцата е една идея по-клъч. И от Левски. Глупости. Глупости. Точно защото е от Левски съм го нареждал. Единствената причина аз някога съм го нареждал, защото е от Левски. Ако не беше от Левски, играеше за Черно море или за Арда Кърджали, нямаше една дума. Момче. Защото това му беше първия адекватен матч и плюс това нека да не героизираме прекалено много едно представяне, в което той направи едно реално най-доброто му действие в матча беше едно спасяване през първото полувреме срещу... Напротив, и второто полувреме спаси сигурен гол. Отстрани точно като се центрираше. Той е новия Джан Луиджи Буфон. Локото имаха няколко чисти положения, които вратаря си не ги спаси. Отделно хвана и двете доспи, с които ние взехме вратаря купата. на Локото също се представи отлично. Аз него не го коментирам, той също играе. Въпросът е, че ти вратар на Локото не си го нареждал и не си му викал Вратаря на Локото няма причина да го нарежда, защото вратаря на Локото, ако са го взели не съм сигурен, но ако са го взели за 100,000 или за 150,000, топ ще. Или 200,000 евентуално. Вашия взет за 650,000 евро. Това му беше първият матч адекватен, откакто е вратар на ЦСКА, адекватен. Или клоняш към добър. Клоняш към добър. Това не е най-важно. Той имаше няколко важни мача, така наречени важни мача, с които също нещо, което сега се... Защото това не е някакво героизиране сега на този. Затова мотото на този матч беше, за ти обясня, мотото на този матч беше не триумф, беше спасяване. Това беше спасяване на един изглеждаш в един момент неспасяем сезон. Факт, аз съм го казвала, че това е единствения начин да спасим сезона. Аз не отричам това. Така. Но факт е, че Лапалухов се намеси. Същия този Лапалухов имаше шанс да спаси миналия сезон 2 пъти. Срещу Лудогорец, когато Лудогорец имаха едно положение и му вкараха от това положение между краката. Ама ти нали сещаш, че за да вкарат... И срещу Арда Кърджали, когато му вкараха един гол, който топката на практика тупкаше покрай гол линията. И после от 4 или 5 дуспи на футболиста на Арда не фана нито една. Така че това от 3 мача за 650,000, нека да не го изкарваме сега Джан Луиджи Буфон и Икер Касиас, ако обичаш. Кога съм го направила това сравнение? И ти бъди защото ти ми казваш твоя приятел Лапалухов. Ами да, защото просто го нареждаш, но не ми слагай думи в устата. Аз никога не съм казала да го сравнявам с Буфон и така нататък. Не съм казала това е най-великият вратар на българското първенство или така нататък. Казах, че просто хейта, който изсипа, не беше реално толкова нужен според мен. Защото да го наричаш Кашкавалухов и така нататък е доста неуважително. Кашкавалухов много му отива на фона на гола, който допусна срещу Левски. Но никога не съм казвала, че това е най-добрият вратар и да се бия в гърдите, че нашия вратар е най-добрия. Просто казвам, че е факт в най-важния матч за нас този сезон той си
се справи блестящо. И си спаси положенията, които Локомотив създадоха, и си хвана 2 дуспи. Аз Добре, не знам хубаво, какво да... Не казвам, просто мисля, че правиш една генерализация за неговата, като цяло неговия статут като футболист на ЦСКА след трансфера, който е получил. Не съм била никога от крайните хора. Ако искаш да ми кажеш, този един матч измива всичко това, той до сега, това му е, продължавам твърдя, това му е единствения силен матч. Или клонящ към силен. Аз ти казвам, че не ми е направил такова впечатление, че да го запомня. На тебе ти е направил впечатление и с други силни мачове. И после питах кои с тия мачове и ти не можа да ми кажеш. Помолих да изредиш 3, ти не можа да изредиш 3. Добре, явно говоря нещо и ти не го вникваш. Защото искам друго да ти кажа, но както и да. Какво искаш да ми кажеш? Не, извинявай. Ето, кажи ми какво искаш да ми кажеш. Исках да ти кажа, че той не ми е направил кофти впечатление през изминали мачове, нали, всичко да е по негова вина. И той да е виновен за всичко. И да кажем, че не става. Да, не ми е направило и голямо впечатление да го запомня, че е спасявал мачове и ги е решавал, но все пак голяма част от головете, които падат в един матч, не е изцяло вината само единствено във вратаря, а много често има пропукване в защитата. Начина, по който как е дошъл този нападател да стреля и да е бил непокрит и така нататък, за да ти реализира гол. Това не е само вратаря да е виновен за гола. Това исках да кажа и също държа да подчертая. Наистина не съм го издигала на някакъв пиедестал и да кажа, факт е, че той е героя на матча вчера. Това не мога да го отрека. Той до голяма степен... Според мен герой в този матч няма. За мен е той. Ако аз трябва да си кажа мнението, бих казала, че той не го... Ако има награда за даване герой на матч, ти би я дала на Лопов. Да, за този матч конкретно бих. За мен герой в този матч няма. Но не бих казала, че нали, това е най-добрия вратар и така нататък. Не съм човек на крайностите. Добре, не си казва това факт. Аз малко така се опитах да те но защото ти ме изкара, пък че аз съм го изкарал... Сега малко си го пообиди човека. Баба му там била щяла да такова, да вкара в... обзора, ако не сте го гледали, може да го гледате. Ето, да ти направим една реклама. Благодаря ти много. Между ти изглеждаш феноменално за пореден път. Много благодаря ти също. В обзора доста отдели там 2-3 минутки да го нахраниш и беше малко грубо сега. Нали? Знам, че стилът ти и той е такъв закачлив еджи... Еджлорд. Type of нещо си, но просто малко прекали ми стана тъжно за момчето. Не можеш да му викаш Кашкавалухов, за баба му, за стринка му, за съседката и не знам си какво там автобуса няма да си хване, ама това и какво си. Нали? Просто прекали. Мисля, че Вики на фона на представянията му до сега, при положение, че това му беше отново, повтарям, първия клонящ към добър матч или добър матч. На фона на представянето му до този момент той абсолютно си заслужава името Кашкавалухов. Караха му от центъра, бе, Вики. Вкараха му от центъра. Добре, да, ама прехвърлиха го и му вкараха гол от центъра. На всеки се случва. На всеки се случва. Възможно е да се случи на всеки сега. Никой не е безгрешен. Възможно е, да. Това е футбол. Една секунда да се разсееш нещо и... Възможно е, да. И стават фатални грешки. Добре. Прекалено много време му отделихме на това момче. Ти ще станеш много такъв добър баща, между другото. Защо? Защото си супер взискателен и направо ще го побъркваш лапето. Янев е добър баща, той е като татко. Той е като татко, винаги се разревава, винаги е емоционален, той го обича този отбор, това е част от душата му. Чули какво каза след матч? Чух. Това е, аз винаги съм го доказвал, те се казва от сърцето ми. Между другото, аз много мислех над този въпрос. Кои са хората, които най-много плачат в България? И стигнах до топ 3. Тити Папазов, Мекс, Миглена Каканашева и Христо Янев. Това са тримата, които и неговите сълзи, сега ще направя един паралел. Те много ми напомнят на сълзите, крокодилските сълзи, които изрони Мауриньо след като взе Лигата на конференциите с Рома. Човек, който при първата му шампионска лига, която още не беше толкова изпечен португалско-испански, да не кажа думата с той когато взима първата си шампионска лига с Порто,
не с Реал Мадрид или с Барселона или с който, с Порто, той не изронва нито една сълза. Когато стана шампион 2015 с Челси след завършването му, когато имаше много въпросителни около това, дали той ще може отново да се адаптира към английската игра, която е доминирал при 10 години. Той стана шампион тогава, той си метна златния медал в публиката. Но разбираш ли, защото в Рома, когато кариерата му беше в тази траектория отиваше, и тя продължава да отива. Сега след това с Реал Мадрид не е ясно на къде ще тръгне траекторията и показателя, но когато кариерата му беше в абсолютен даунфол на него, когато беше на дъно, той се опита да изкара една лига на конференцията, като едва ли да е най-големия успех в живота му. За да покаже на феновете на Рома колко е мечта. Това беше провален сезон за Рома, защото техният таргет винаги е бил класиран за шампионска лига. Между другото, таргет, който сега те са на път да постигнат години по-късно. Но техният таргет винаги е бил класиран за шампионска лига, до драпване за шампионска лига. Лигата на конференция, както много добре знаеш, не ти носи шампионска лига. Тоест той едва ли не просто обрисува така една триумфална картина, как реве, разкъсан от емоцията на успеха и така нататък, която просто е толкова фалшива, толкова не е истинска, толкова от магазина за левче, че просто няма на къде. И Цоянев е по абсолютно същия начин. Това е толкова... То дори пошло, наистина. За какво реве? И това с ЦСК или си какво... Няма лошо по принцип, но също тези маниеризми и тези начини на поведение го доведоха до момента, в който Тартори на агитката го заплашваха, че ще го оставят гол, да се пребира по боксерки. Така. Кажи сега. Относно емоционалния му... Срив. Нали така? Изблик, да. Той е много емоционален човек. Това, което мога да кажа, нали, от моята гледна точка е, отстрани погледнато разбирам защо мислиш по този начин, че е по-фалшиво, нали. Ама от друга страна, при него много напрежение се беше събрало. И според мен просто това му е било вече... Самия матч също сам по себе си беше изнервящ. Аз бях пред 10 нервни кризи. На увеселително влакче през цялото време. И при него имаше цялата драма, за която по принцип и той до голяма степен си е виновен да се стигне до там. За цялото напрежение, което се беше събрало. И според мен просто момента, в който се свири последният случай, всъщност не, когато се вкара финалната дуспа, просто вече беше края. Случва се понякога, нали, при събиране на много емоции да се стигне до такава ексцесия. Това, което примерно на мен не ми допадна, с риск да... Ще се постаря да го кажа правилно. Не ми хареса това, че се изкара малко като жертва. Той бил, как го каза точно, бил носил цялата критика, цялото напрежение, целият товар, всичко това. В смисъл, това ти е работата. Ти си треньор на ЦСКА. Тези отбори не са за всеки. Тези отбори носят напрежение със себе си. Не веднъж се е случвало след загуба на дерби треньор да си ходи. Не веднъж се е случвало след кофти 3 мача треньор да си ходи. Но това са отбори, които имат по-специфичен менталитет и гледане на нещата. И не всеки е готов да бъде треньор на такива отбори. Защото ти трябва както да носиш на отговорност, на напрежение, така и да можеш да се радваш после, нали, да ревеш и да скачаш и всичко да е наред. И някак си това не ми допадна единствено. Пак надявам се да бъда разбрана правилно, но просто не ми направи добро впечатление да обясняваш колко ти е било тежко. На никой не му е лесно този живот, включително и на хората, които ни гледат. И те стават посред нощ и си работят и се прибират вечер. Никой не му е лесно в този живот. И да седнеш, нали, да го говориш, това не ми хареса. И, примерно, не ми хареса, че не отида на пресконференцията. Това не мога да се сетя кога се е случвало. За мен е неуважително. Наистина не се сещам случай, в който двамата треньори да не си отидат на пресконференцията. Не ми хареса това, че, примерно, каза... след дербито, последното, когато ни бихте, каза нещо от типа, че... Как го каза? Че това не е фатална грешка. Да, ама ти си слагаш главата в чувала и ако не вземеш купата,
всъщност става фатална грешка. Това не ми хареса, но това, че се емоционален не се е разстроил, за мен не е нещо вече да му се подиграваш на човека. В смисъл, емоционален е. Окей, нали? Аз съм голяма рева и го разбирам в това отношение, защото аз рева на всичко, постоянно. Както за хубави, така и за лоши неща. Но това не ми хареса. Просто за мен ЦСКА е гранд отбор, който както носи позитивите си, голяма фенска маса, която е целият матч шапки долу, бяха страхотни. Обаче така има и нещата, които публиката очаква. Високи очаквания имаме. Нищо, че да, той ни взе от дъното вече пред изпадане, дигна ни, направи много неща. Това не може да му се отрече, но феновете имат очаквания и понякога са в свръх очаквания, нереалистични очаквания, но това е част от играта и част от това да си треньор в такъв отбор. Че, примерно, да, това не ми хареса, рева си е нормално. Всеки човек реагира различно под емоции. Между другото, блестящо беше това, което ще направи. Наистина. Благодаря. Постарах се. Това, което имах предвид, че с това реване и тази така една леко идваща ми фалшива показност, всъщност корена на целия проблем е, че той сам се вкарва в тази ситуация. Защото мога да ти дам пример да не давам пример отново с Тригора на Левски, който този сезон в нито един момент не се заигра с фенове или с каквото и да било, просто си свърши работата и накрая след 2 победи в дербито направи Левски шампиони с двуцифрена разлика. Но последният треньор на ЦСКА, който беше близко до най-съществения успех или именно шампионската титла, беше Саша Илич. Той в нито един момент не го направи това нещо. И всъщност още в началото на ония сезон с Саша Илич, когато направиха над 80 точки, но не станаха шампиони заради почти перфектния Лудогорец. Той още в началото тогава загуби едно дерби от Левски. 2-0. Тогава Мари още беше треньор на Левски. Левски фана на... Левски беше по-добре в този матч и спечели просто 2-0 от сета, някакъв рандом матч. Ако това беше ЦСКА на Христо Ярев, той преди този матч щеше да е дигнал дирижабъла на 1100. Щеше да е казал, нали, трябва да готови сме да умрем на терена, да загубим живота си. Това е най-ценният момент в цялото ми съществуване и така нататък. И някакви такива гръмки прокламации. Щеше също да се случи, защото Левски тогава просто бяха не по-добър брой, после Левски имаше срив, но просто бях специфично този мач нямаше как Левски да го загуби. Онзи конкретен, за който говоря, 2-0 завърши с Левски тогава този мач. След като този мач беше загубен от ЦСКА по този начин, оттам нататък цялото това напрежение, което той сам си създава, поради този много изключително плосък начин да водиш един отбор, защото това е много плоско. Това тези заигравки с тупане по гърдите, ние сме ЦСКА, ние сме Левски, това никога не е работило. Или работи до един момент и вече към края на сезон не издишваш, както стана с жадното, когато ние щяхме за малко да станем шампиони. Защото ние тогава го карахме само на Pure Emotion и на Гари Родригес. Това беше цялото нещо. Pure Emotion и Гари Родригес и накрая последния кръг Славия сръцнаха този Emotion и станахме за смях. Това, което в най-скоро време очаквам случай с Ицо Янев. Но тази игра с феновете е това, което го довежда до този момент, в който вече влизаме в такива етапи, в които този матч с Левски го жертваме заради този. Сега тук това е едва ли не на живот и смърт. Аз го гледах, той през цялото време, той изглеждаше все едно, той беше готов или да почне да реве, това му бяха двете дефолт реакции, или да почне веднага да пуска сълзите, или бързо да бяга към тунела. Или много бързо да бяга към тунела. Изключително бързо да бяга към тунела. Юсейн Болт, Асаф Апао. Соник. Соник the Hedgehog. The Hedgehog? Не, The Hedgehog. The Hedgehog е така ме вика в гимназията. Не искам да знам нещо. Тя е изключително такава плоска игра и тя съответства много с плоската ситуация в ръководството на ЦСКА. В смисъл, това е прекрасно, че ЦСКА взе купата първо. За българския финал, футбол. Суперкупата. За българския футбол това е нещо... Ще има контролен матч между ЦСКА и Левски до година. Аз още тогава, когато коментирах това нещо, сколько казах, че когато е матч между Левски и ЦСКА, той не е контролен. Без значение дали е официално контролен. Аз научих от теб много неща всъщност. Научих, но едно от тях е, че Суперкупата е контрола.
Да, Суперкупата И е контрол по получаваме дефиниция. просто Да. някаква купа, ама тя е такава, смисъл, може да си слагаш цветята вътре. Да, това е така, не знам защо го връща на това. Също Не, защото просто ще има готин матч. Тя по дефиниция е такава, а това е, просто ще се получи дерби матч, това ще го направи една идея по-интересна. Разбира се, ако ЦСКА реши да дойде с някаква публика. Защото това очевидно само при Левски е гивен. ЦСКА, ето ги. Тук Виж, на фона на тази публика, аз когато говорихме това с Коко, аз в главата ми си представям пълен стадион и, нали, страхотна емоция и така нататък. И факта, че са двата отбора, които са, да го направи неконтролен матч. Но ако ситуацията в публиката ето такава, тогава съвсем спокойно може да кажем, че и онова ще се впада в категория контролен матч. За мен дори Левски да го спечели, Левски ще го спечели. Но ръководството на ЦСКА и цялата структура в този клуб е такова, толкова е абсурдно. Смисъл, отбор с директор, под каквато и да е била форма, Бойко Величков, истински успех никога не може да постигне. Истински успех посмъртно не може да постигне. Това, което се случи сега е, че им се отърваха оставките, принудителните на тия хора, защото те бяха готови, те си бяха приготвили оставката в джобчето. Сега го спечелиха този матч за купата. След това фиаско с Левски, защото Левски ги уби на практика всеки един показател. Те си вървяха с оставките, сега им се размина, защото Митко Илиев реши да бие доспа, което всеки човек с около 3 крайника ще да спаси, между другото. Не е нужно да си Лапалухов или Кашкавалухов, просто трябва да имаш около 3 крайника. Даже и 2 може би са достатъчно. Ако си достатъчно може да държиш баланс на един крак. Този частичен успех, който сега те постигнаха, срещу един отбор на Локо Плевен, който е прекрасен отбор, много тежък отбор с добър треньор и така нататък, но в крайна сметка това е отбор, който миналата година се бореше да не изпадне. Игра бараж да оцелява. И тази година е в средата на класирането. Тоест не е някакъв героиризъм. Купата е турнир, за който последните 16-17 години играха отбори като Черноморец, Поморие на Коко Велков и Монтана. Така че този турнир нека да не го възхваляваме прекалено много. Това, което се случи, е едно удължаване на една неизбежна агония. Което го казвам в принцип с известна доза тъга, защото е изключително важно за българския футбол да има добър ЦСКА и добър Левски. Това е прекрасно, че Левски е шампион, ЦСКА е носител на купа. Това не се беше случвало от много време. И това е някакси щамповано в българския футбол, че това е било един добър сезон или атрактивен за феновете сезон за двата най-големи клуба. И ако това предвещава някакво надигане и изследване на някакви по-големи цели ЦСКА, това е супер. Но в тази си структура ЦСКА да говорим за каквито и да е било успехи, това е отвъд още някоя късметлийска купа след 5 години. Просто забрави. Добре, аз не съм съгласна. Първо ще започна с празния стадион на дербито. Така. Не мога да се сетя кога за последно който от двата отбора да било да дойдат толкова малко фенове. Това е кофти. Наистина. Но има и доза разбиране от моя страна, защо се е достигнало до този развой на събитията. Защото Ицо Янев казва, че най-важният матч е финала за купата. И всичко останало е контрола. И това имаше напрежение между Ицо и феновете, което аз вчера до момента горе-долу до 11 часа без нещо бях на стадиона. Аз примерно не чух да му викат името. Все като може след това да са го... Да, може след това, да, но докато аз бях там, не чух. Но имаше доза напрежение между него и феновете. Това е едно от... Другото е, че сега колкото и да е, нали, просто опитам се да разбера, има много хора, които имат различни причини да не дойдат на матча. Едната може да е напрежението, другата може да е факта, че все пак вие станахте шампиони и не искаме да ви гледаме щастливите личица и да ви слушаме скандиранията. Защото може и да е това. Това е според мен доста объркана логика, но продължи. Не, просто казвам, че има много различни варианти да се стигне до такъв момент. Така. Но за мен наистина беше тъжно да гледам такова нещо. Но въпреки това, когато си говорих вчера с феновете ни, много от хората, даже голяма част от тях, те сами казаха, че са били на матча и че трябва да се ходи, което
така ми вдъхна доверие и приятни чувства и емоции, че може би такова нещо няма да се случва. Просто беше кофти момент за ЦСК и това според мен си беше напълно под някаква форма тиха стачка. Добре. Защото не е имал дерби, в което толкова малко фенове да идват. Сега може би първите дербита преди 70 и кусур години, може тогава да е имало по-малко хора, но няма дерби в моят съзнателен живот, което да има толкова малко хора. Явно има причина. И това да се говори... Генерално ли го общо? Имало е в твоя живот. Имало. Казах имало съзнателен. Но не би трябвало това да е и в съзнателния живот ти е имало, но... Аз не си спомням, но както и да е. Имаше едни мачове там покрай около в период 2018-2020 имаше някакви такива мачове, но те бяха, кажи речи, наистина без никаква тежест в тях. Наистина, докато този мач за ЦСК сега вече постфактум след победата за купата вече излиза, че е бил наистина контролен. Да, но беше важно. Сега може да... сега може и то... Аз така бих подходил, ако съм и вече така не съм тръгнал да играя по тази чакай да се разплача, защото ЦСК ми е живота линия. Сега ще кажа ето цялата жертва, която аз приех с този мач се оказа печеливша. Честито на това. И преди следващия мач Левски пак няма да отиде на пресконференцията. Пак няма да отиде на пресконференцията и ще... При него е много такова, защото аз още преди да стане треньор на ЦСКА, аз много пъти говорих, че той трябва да стане треньор на ЦСКА и че той е човек, който може да спаси този потъващ кораб при Томаш и при другите палавници около Томаш. Томето, Стипич и така нататък. Те наистина са много палави. Янев наистина направи това, което аз очаквах, че направи. Даже повече от това, което очаква да направи. Той ги вкара в четворката, взе купата, но той самия тази линия, по която играе, тя е изключително палава и той в момента има подкрепата само на най-така земните и интелигентни фенове на ЦСКА, които знаят къде точно се намира клуба, като например моят приятел Андюгата. Поздрави. Но Андюгата и компания не са достатъчни за тази негова подкрепа, която той има нужда, от която той има нужда, защото масовия фен, той не може да разсъждава толкова дълбоко над нещата. Той вижда един, който ходи с тениски, ЦСК, това, онова, едва ли не ЦСКА ми е живот, без ЦСКА не мога да дишам, къде ми е байпаса, още от дете и така нататък. Те го виждат това и виждат загуба от Левски и казват, този трябва да се маха. Не мисля, че е точно това. Не е било една загуба. Имаше много места и не дей да обиждаш нашите фенове, те са страхотни. Кой обидил вашите фенове? Там, че били само интелигентните ще да го подкрепят, т.е. всички останали, които не го харесват, са тъпи. Това за масовия фен важи за всички, които имат масова фенска подкрепа. Това и за Левски важи. Знаеш колко много лумпени има, които ходят на мачове на Левски? Той направи доста грешки, които накараха феновете да изгубят вярата си, доверието и да почнат да реагират по такъв начин. Защото, да, факт е, купата взехме, решихме си нещата от към играене в Европа, ще ходим, супер, обаче това е един матч, ти слагаш главата в една турбичка и играеш на руска рулетка, какво ще стане? Защо дербита, 2 поредни да загубим, това не се е случвало толкова много време. И нормално е да се стигне до някаква ексцесия в някакъв момент. Разбирам логиката, не също не разбирам. За мен всеки матч е важен и трябва да се бориш. Особено когато сме на такова положение, че нищо не ти е сигурно. Нямаш гаранция. Кой ще ти каже, че утре ще вземеш купата? Добре, последно. Според тебе сега ще остане ли? Според мен това му спаси работата също така. За мен трябва да остане до игрането в Европа и да му се даде шанс. Според мен заслужава малко повече, но нищо. Не, имам предвид. Защото вие от Европа, да ако ще Анчелоти да дойде да зареже Бразилия след световното, вие пак ще отпаднете. Да му се даде шанса да води отбора. Оттам нататък вече ще се разбере.
как ще се развият нещата. Това звучи се едно падаме от Гьочето пара или там някакъв северно-македонски мислен отбор още в първия кръг и айде чао. Пак слагаш думи в устата, които не съм казала. Добре, сета, няма значение. Дай да си говорим за друго. Знаеш ли кой друг загуби работа си? Чилика! Да. Чилика си загуби работа, класира ги Дунав за А група и сега няма да ги води в А група. Между другото, харесва ли ти кейса ми? Да. Много е хубав. Това е в чест, това е в празнуване на титла. Нещо, което твой отбор не е виждал от близо 20 години. Това са 2 декади. Не бъди толкова сигурен, че не се знае вие кога пак ще вземете. Не се знае вие кога ще вземете пак. Защото някои палавници сега каза хоп 22-а, са 32-а. 32-а. Чакай да го прекратим това, че вече отива. Благодаря. Той си класирал за А група и сега си тръгна. Между другото, много интересен тайминг. Много интересен тайминг. Точно преди матча с Миньор Перник, за който Миньор Перник, Миньоро на Вили е изключително важен и на сина му, между другото, на Чилика. Изключително важно, за да могат да продължат съществуването си в Б група. И той точно при този матч си тръгва. И там имаше някакви леко несъответствие там с коефициенти и това, малко така. Това само спекулации, защо може би си е тръгнал точно преди този матч, а не след края на сезона, точно преди този матч. В последния кръг сега играят Дунав срещу Миньор Перник, точно Миньор Перник срещу Дунав, така. И за Дунав този матч е на практика без значение. Обаче за Миньор се нуждаят от победа. Миньор с Вили треньор, който не може да бие и окръжна втория отбор на Див Петел Краище. И те се нуждаят от победа Миньор Перник, за да се спасят, за да оцелеят в Б група. И с треньорът на Дунав, който е баща на едно от момчетата в Миньор Перник, си тръгва директно преди матча и изведнъж коефициентите за Миньор Перник, които цял сезон не са били такива, защото те отново не могат да бият и чувал с картофи, стават почти занулени. И според мен има нещо. Аз до година го очаквам Чилика в А група. Няма да е в Дунав, но ще е в някой друг колор. Между другото, заслужава, не само, че ни е приятелче. Малко прогнози за финала на сезона. За вече той горе-долу. Също единствените, за които играят за нещо, са 48 и Лудогорец на практика. 48 с Левски. Резонно са фаворити. Тук вече, според мен е малко и на футболист на Левски, вече им се ходи в ваканция. Жоро Костимов трябва да почва да учи, защото ще става директор. Това ще му е последния матч. И мисля си, че на стария Лескар Саш Лаовеша ще му се получи и сега най-после от колко станаха вече 4 или 5 мача, за 48 най-после ще вземе нещо от Левски. Дали ще им бъде достатъчно обаче това за... Според мен ще е Хикс този матч. Да казвам Хикс. Защо не? Левски ще направи над 80 точки, което никога не се беше случило до сега в историята на Левски, доколкото аз съм запознат. Аз обикновено съм запознат с всичко. Така че да, това ще е идеално за всички по трасето. Може би и за 48. Какво ще кажеш ти? Цял този матч ми е, може би, абсолютно безразличен. Кажи прогноза. След тая матча ЦСКА да бият. ЦСКА да... Чакай сега, ти не бях ли числото? Числото, да. Просто... Добре. Числото да бият тук. Лудогорец, те със сигурност вече са така. Те са сигурно, защото една купа за 5 години се празнува като за 100. Според мен тук Хикс. За жалост. Хиксче. Лудогорец са пуснали вече всичко, според мен, по течението. Не ми дават вида на... Имат един матч, който ще ги иска. Според мен ще го вземат този матч. Според мен ще или го вземат Хикс, или победа за нас. Наистина, не мисля, че те ще... Добре, окей. Съгласяваме се. В крайна сметка, класирането, финалното, как го виждаш ти? Първия не го коментираме, там е ясно. Да. Второ място числото, трето място... Сега много трудно да кажа, като аз съм малко с промит мозък. Искам да смени, ама не знам. Аз при началото на сезона казах, че завършите четвърти и че се класирате за Европа, така че ако паднете, прогнозата ми ще се окаже почти гениална. Да, но аз ще си залъжа на моите хора и ще кажа трето. Добре, според мен ще са Лудогорец втори, 48 трети и на бараж, четвърти ЦСКА с Лига Европа. Това е яко да сте различни. Да. Забравихме нещо много важно. Да? Да поздравим Дара. Да.
Бангаранга, бангаранга. Между това не искам да се правя на музикален естет, но тази песен изобщо не е моето. Момичето заслужава да я поздравим. Аз вярвах много в тази песен, между другото, защото за такъв тип конкурс тази песен заспива. Просто е перфектна. Но да, на времето този конкурс го почеляха песни като Еуфория и групи като Аба. Доста години нещата се измениха, но за първи път ние сме пак в устите на световни медии. Така, и този път не заради Ружа Игнатова, което е също постижение. Страхотно е, така че Ева Надара. Арсенал станаха шампиони, вече официално. Да, как приемаш нещата? Ами не, много, много добра. Подобно на случая с... Същото няма нищо общо реално. Не ми е гадно, че Арсенал стане шампиони, напротив. Даже го приветствам. Те в крайна сметка и те са хора, и те се потрудиха страшно много и измъчиха се жестоко. Толкова време бяха на ръба на успеха. Време беше съдбата да ги награди с това нещо и те напълно го заслужават. Постоянство, да. По време на целия сезон просто си взимаха мачовете, нещо, което... Да, и това ме дразни, че ги упрекваха, примерно, че това не е стил на играта, която до сега са показвали. Нали, че играят по-мудно, по-прибрано, малко голове се реализират в техните неща, мачове, но в крайна сметка това работи. Очевидно. Да. И защо упрекваш, като 14 години тези момчета, конкретно тези не, но Арсенал не са ставали шампиони. Даже не 14 години, повече са 20. Така ли? Да, те последно 2004 стават шампиони. Даже 22 години. Нещо си мислех, че 14? Защото си така оптимистка нещо. Защото съм руса. Не, ти си изключително интелигентна и прекрасна млада жена. Благодаря ти също. Един млад. Не, чакай! Благодаря ти. Ама оставяме да се изкажа, тя да каже един млад момък. Момък. Трябва да ти намерим една... Между другото, какво беше? Аз само не можах да схвана хореографията. Напълно ми на хореографията на Левски на финала 2018 в Югославия, където нещо буквите се разминаха. Такова. Какво пишеше там? Штурча. Штурча ли пишеше на това? Това да не е към препратка към Лили Иванова. Свири, штурче. Ами аз не можах да разбера какво. От телевизията изглеждаше като штурча. Да, наистина не се виждаше добре. Там нещо не са го наговорили правилно заради изходите на... Но нищо да е, сега това не е такава драма, но Арсенал станах шампиони. Сега между другото феновете на Арсенал, който аз реално много ми допадна. Сайн го натириха на всички, които им се подиграваха с ботл джоб мимовете и така нататък. Дори на Сити се подиграваха, те бяха издигнали един банер напрежение в Лондон, те го бяха сменили там с една дума, той Марта ще го покаже. В крайна сметка сега не мислиш, че пък и тази титла може да им донесе повече хъси преимущество чисто поведенчески на финала за шампионска лига. Това ще ти кажа, там най-тънкият момент психологически е, че всъщност за Арсенал това беше голямата цел. Шампионската лига беше някакъв бонус през цялото време. Да, бонус, ама гледай се, финал. Не, оставим да се доизкажа. Извинявай. Тази титла на Арсенал е такава, че основният товар вече пада. И когато основният товар вече е паднал, ти след това вече си постигнал целта. Вече следва финал на шампионската лига, в който те са освободени от каквото и да е било напрежение. Да, не са обременени. От каквото и да е било напрежение. Напрежението е в ПСЖ, защото там целта е винаги шампионската лига, защото Лига 1 е там финансовото несъответствие е толкова голямо, че те просто са шампиони по дефолт. Всъщност тях единствени им таргет е шампионската лига. Тоест напрежението тук, ако говорим за напрежение, въпреки че тук вече мога да отвориш друг дебат до каква степен е уместно да говорим за напрежение, при положение, че това са професионалисти, които печелят огромни пари всяка седмица. Винаги има адреналин и напрежение в такива неща. Да, но те част от заплащането, което получават, точно за да това напрежение да не резултира, всъщност да не се усеща това напрежение, дори да го има и всъщност да го няма. Но то няма как да го няма, защото, както ти казвате, са хора. И точно това според мен дава предимство на Арсенал, честно казано. И ако бяха загубили лигата, те щяха да влязат в този матч с ПСЖ лакани. Щеше да го загубят с разлика, както Интер го направиха. Между другото, Интер миналата година те ботълнаха серия А
и съответно те влязоха в финал на Шампионската лига, знаеха, че това им е едва ли някакъв последен ресурс, защото и там е малко би сърце за миланската идея, това е малко и цвярнска история и там, в тези италианските отбори. И при Арсенал това го няма. Арсенал просто методично, концентрирано и точно както трябва минаха цялото трасе, което има основното трасе, това на Висшата лига, го минаха успешно. Дори можеше да вземат и требъл, ако шпионите от Саутхемптън не ги бяха справили за купата на FA и даже изиграха финал за купата на лигата. Направиха блестящ сезон, постигнаха си основната цел и сега това им идва само като едно бонусче, което могат да го изиграят, както биха изиграли един матч с Бърни. Да, но този ред на мисли, смяташ ли, че могат да го вземат? Ами сега вече мисля, че ще го вземат, да. Защото мисля, че това ще е 1-0 за Арсенал. Имах усещането, още не знам с теб ли си го говорих или... Мисля, че с теб не знам. Ние много си говорим с теб. В принцип, да, ние не спираме да си говорим. Да. Ние са като бабите пред блока. Да. Степко! Както и да. Нещо както и да. След като... Гличнах. Извинявам се. След като играха втория си матч реванша с Атлетико, да. Даже се хванах на бас тогава и спечелих 50 евро. Защото казах, че няма шанс Атлетико да бият Арсенал. И даже казах тогава, ще видим дали ще спечеля пари, че ако Арсенал бият Атлетико, ще бият и ПСЖ. Направих така смел предикшън тогава. Не, такова ти, това е много рисков предикшън, защото пак ти казвам, че ако не бях станали шампиони, ще от ПСЖ да паднат с 8-0. Но тук имаш Арсенал имат за мен от най-добрите защити. А ПСЖ пък имат сравнително добра атака. Но не знам, интересно е. Но Арсенал са кучета. И добрия смисъл на думата. Да. Не е от ния обидните. Бе, куче. Да. Захапват и държат. Захапват и не пускат. Да. Като лабрадор, който е видял сочна наденица. На промоция. Да. Фланска. Защо го интересува промоция? Той не работи, той не изкарва пари, той е просто лабрадор, той просто яде. Или като баба взела тук-що пенсията и стискаща е така. Защо продължаваш да говориш за баби? Защото ти почна това. Никога не съм почнал. Ти изкара, че съм казал нещо, срамил съм нещо на Лапоухов. Бабо, никога не съм говорил за бабата на Лапоухов. Марти монтаж, звук и светлина. Искам да такова това тайм лапса и да го пуснеш как говори за баба му. А сега Хуан Пере отправи удар към вратата му, който и най-вероятно и баба му щеше да спаси. Лига Европа. Никаква изненада в Лига Европа. Астън Вила спечели. Основният проблем на европейския футбол в момента, тежкото несъответствие финансово, което създават английските отбори в тези втори и съответно третия турнир на УЕФА. От последните 2 сезона, миналия сезон изцяло английски финал на Лига Европа, Юнайтед срещу Тотнъм, 2 от 10 най-скъпи отбора на планетата. В Лигата на конференциите от 4 или 5 издания на този турнир, сега като Палас го вземе, 3 от тях ще са били на английски отбори. Един от тях беше на Челси, които са буквално едни от най-богатите клубове на планетата и играят срещу фермери от Швеция и така нататък. Изключително много се губи идеята на тези турнири и това е проблем на УЕФА и той е такъв един проблем, който горе-долу няма решаване. Защото ако просто направят така, че ако просто изключат английските отбори от турнира, което е първото нещо, което идва на ума, за да се наруши този дисбаланс сериозен, тогава ще обезценят всъщност самия трофей като такъв. Те ще го направят от второстепенен на второразряден, което са 2 различни неща. И съответно от третостепенен, треторазряден турнир. А те не искат да го правят това нещо. Те искат да има все пак някакво ниво на престиж в тези турнири. Но английските отбори винаги ще ги доминират с тях, особено в по-продължителен период от време. Просто финансово диспарити там е толкова огромно, че няма как да бъде иначе. И това, между другото, е единствената причина, поради която не е проблеми в Шампионската лига, където вече има победител от Франция, от Испания и така нататък, че просто има едни 4-5 супер клуба, мейнли ПСЖ, Реал Мадрид, Барса, Байерн и сега ако изпускам някой, но мейнли има около 4-5 супер клуба, които просто го държат този баланс. Там този, който пак не е много балансиран, защото ако изключим тези отбори плюс английските от голямата щица, никой друг отбор не е играл полуфинал на Шампионската лига, май от Вилияреал насам.
което беше преди близо 6 или 7 години. Но, гледа ли го този матч? След това или едва ли ти? Не. Да. Моля? Смазваща победа, Луна Емери, този турнир Чакай, какво беше това? Не. Няма ли? Аз не пия. Дори след такова да... Вече откакто хода на фитнес спрех. Не, че преди съм... Извинявай, не исках да те... Между не исках, аз просто... Базикам те. Добре, окей. Просто не можах, нямах наистина възможност да го гледам. Това, ако го направя още един път, ще ми се сване китката. Смазваща, те вие спечелиха с 3-0, няма... Като цяло да, беше очаквано, но не можах чисто да го видя какво се случи в този матч. Да, между другото, защото как по-рано Морино си татуира унази лига на конференциите, Емери просто може да си татуира трофея на Лига Европа на челото, защото той така не толкова пъти е печелил, защото вече е част от него на практика. Мисля, че буквално му е част от биологичната система, някъде между далака и сърцето може да намериш едно малко. Да, просто си е неговия турнир това нещо. Между другото, той не се разрева с лекото да спечели. Една сълза не видях в очите му, между другото. Дали? Да, ето виж го. Той се затвори очите, за да не се види. Да, да не се види тъгата. Да. На истинските мъже плачат и не ги е срам от това. Сега ще ме накараш тук се разплача, за да покажа, че съм истински мъж. Това ли е белега на истинския мъж? Да покажеш емоция? Мъжете трябва да показват слабост. Това е вече друг дебат, който са... Но както и да е. Да, за други формати са тези дебати. Да. Но в крайна сметка, кой според теб печели турнира по плачене? Мекс, Тити или Ицо? Чакай сега, Ицо един обаче Ицо не прави така. И ми не бъде така, Това е супер каза. Тук оставите камион. Няма да ви казвам каква скорост. И цялата ми предна част на колата е стъка. Прозвучах малкото кораж с тръкливото куче тук в един момент. Да, но се не беше много добра имитация, наистина. Добре ли се получи? Да, трябва да те потърсят. Ти така или че имаш любов към нова телевизия Диема и така нататък, да те викнат за капките. Това наистина беше феноменално. Ама аз съм сериозна, защо ме гледаш сега така? Защото намесих телевизията, да. Виж, просто семейството ни тук се готви. Тук сме анти-естаблишмент. Срещу телевизиите вървиме с тебе. Мразим ги. Мразим телевизии. Мразим. Изключете си телевизора сега, на момента. Хвърлете го в боклука! Чакай, може да гледат хората от телевизора нас. Прав си, не права не си. Изключвайте, не си моля прав, ви. ти си права. Седнала съм, но добре. Да. Арсенал са шампиони, всичко точно, обаче Челси биха Тотнъм, което в крайна сметка дори и този Челси няма как да не направи, защото Тотнъм и Челси, там има само един изход. Сега борбата за оцеляване остана Уест Хем или Тотнъм. Уест Хемче са домакинче на Лийдсче. И според мен Уест Хем ще свърши работа тук, но няма да го вземе. Лийдс отдавна са в ваканция. Жалко, че Илия е контузен и не може да играе в този матч. Но да, Уест Хем ще си го вземе този матч и ще свърши своята работа. И тук казва се в следващия матч. Между ти запомниш ли тук? Подкрепям, добре. Съгласен си. Следващия матч е точно този. Тотнъм срещу Евертън. Мойзи може ли да прецака Тотнъм? Хубавото за Тотнъм е, че тук Хикс ги устройва. По принцип, защото головата им разлика е по-добра, доста значително от тази на Уест Хем. Не вярвам Уест Хем да бият около 13-0 Лийдс. Така че Хикс ще ги устройва Тотнъмче. И... но те и Евертън, те и ботълнаха Евертън, пък ботълнаха Европа технически. Те кажи, че не играят за нищо, ако въобще има нещо да Евертънче. Но Мойзи е гадняр по принцип. Мойзи е гадняр. То от тия тренери, които имаш, че единствената им роля някакси в Вижте лига е просто да пречат, да. Защото Мойзи никога не... Мойзи си остана на четвърто място от преди повече от 20 години с Евертън и това си му. Той дори в Юнайтед не можа да фане топ 4. При него винаги е така просто да прецака и това най-добре може да го каже Пеп, който между другото напуска сега Сити. Да. Не, че не се очакваш, аз го коментирах в някои от последните епизоди. Но нали, това са просто такива поредни мои гениални такива изблици на реч. Тотнъм и Евертън.
Тотнъм и Евертън. Според мен по-италиански много мазна Дезерби ще вземе тук Хикса, който го устрои и Тотнъм ще спасят на голова разлика, което ще е изключително жалко, но ще е достатъчно. Кое поздравяваме? Поздравяме всички готини хора. И много благодаря, много хора ми честиха рождения ден, от които гледат предаването, така че много благодаря, беше много сладко, много сте мили. И вие бъдете живи и здрави. Поздрави на вашите майки, хора там всички. Може ли сега да съобщиме, майки, че поздравяваме, може ли само да съобщиме, че доколкото разбрах от продуцентите, това ти е последния епизод? За момента да. Ще спрем очертава се колко да се върне сега след края на сезона. Време му е. Тоест, толкова го топля от кога? Честно казано, нали, не искам да се приема това по някакъв грешен или какъв начин, но не искам да те пускам. Искам някакси да останеш. Може ли да те поканя да направим нещо съвместно на световното? Разбира се. Що ме за теб всичко може быть? Колко ще го приемем? Ще го приемеме. Добре. Благодаря ти много. Благодаря за поканата и за... Наистина ще ми е отвратително, ще ми е... Направо се погносявам от мисълта. На хората вече му домъчня. Той сега ще се върне без загуба, да отиде си колко мача. Да не почне да те потиска се. Вече... Аз съм събрал доста материал. Той между другото много удобно. Много удобно, когато Левски вече се на практика се официализира титлата. Ще стана помощник на Локо София. Ама какво стана, бе? Нали Веласки ще ти ходи още през лятото, бе? Аз нямам търпение да дойде този човек, разбираш ли? Нямам търпение да дойде този човек. Гледам в къщи. Нямам търпение да дойде този човек. Не за друго, защото просто аз ще толкова. Ако някой ще потиска, това ще съм аз. Но иначе много ще съжалявам, че няма да мога да поглеждам надясно и да гледам. Ама един телефон звънка, ще се виждаме, знаеш как. Знам. Благодаря ти за това, че гласува доверие аз да съм заместничката. Учителя по заместване да бъда аз. Вик, между аз никога не съм харесвал заместниците в училище. Някакси не ми будеха авторитет. Да, ма винаги пък пускаха свободен час. Да правиш каквото си искаш. Да, имахме там едни по френски, едни студентки идваха да ни. Но след тази, няма да стигам детайли. Не ми бяха много приятели. Но ти за сметка на това се прави блестящо наистина. Така благодаря. Че напишете всичките ви най-мили спомени с Вики. Тя ни напуска. Чакай, това звучи се едно... Не! Ще се видим скоро. Ще видим скоро. И бъдете добри, щастливи, готини хора, каквито сте. Айде.